Ян, бебелан. Я виж, къде е мама? Ейхо! Здравей, мамо! Здравей, мамо! Виж ме какъв съм малък маймуняк! Как си седа изправен? Седя си изправен! На 3 месеца и половина още няма. Да, аз съм достоен член на партията и родината. Нямам търпение да се включа в редовете на БГ мама. Ейхо, ейхо. Бебелан Калоян, Бебелан Калоян, Бебелан Калоян. Прави малки чупки кръста и умекнаха коленцата. Ще измори. Сега ще го водим на йога. Я ме виж, маме. Изглежда много изтерзан в момента. Изглежда много изтерзан. Той може шпинка вече. Айде да го пакетираме.